Здравейте хора, дойде ми много яка идея. Няма да ям нищо и в края на деня ще с тези пари, които са ни останали, ще вземем храна за котки и ще храним котките. Уличните. Да. Абе, мокни бе, ти още няма. Здравейте хора, дойде ми много яка идея за видео. Днеска няма да ям като цяло целият ден в училище и на края на деня тези пари, които са ни останали, ще вземем храна за котки и ще храним уличните котки. В момента, след малко идва голямото междучасие, аз не знам какво ще правя. О, хора, ето го Давид. Вижте Давид. Кажи здрасти на Бога, който няма да ям. Този къде ще еде, аз няма да ям. Кажи скоро какво видео ще има. Скоро очаквайте след коледните ваканции. Абе, не за това. За кое? За Brawl Stars. Да. Ще имаме видео как играем Brawl Stars, Радо и аз. Да, и Георги. Да. И хора, това ще бъде много яко видео, така че го гледайте. Задължително. Да. И ако не сте гледали епизода, четвърти епизод, ако не сте го гледали финала, гледайте го. Гледайте предишния влог, гледайте епизода с въпросите. Здравейте хора. Чай сега, не може да се оправя тъпата качулка. И така, здравейте хора. В момента е голямо междучасие. Днеска, аз както ви казах вече, мисля да не ям. И то така става, защото Иван е вътре и се купува нещо за ядене. Но аз няма да се купувам и го чакам отвънка. И това е за сега. Хора, не съм ял нищо, направо откачам. Играхме физическо волейбол, направо можах, нямах никакъв силен. Здравейте хора, отиваме да видим Давид какво прави и как е като цяло. Хора, ето го Давид. Кажи нещо на влога. Здрасти! Какво става с нашия бизнес? Вижте ме обувките на всеки. Какво става с нашия бизнес? Гледайте бе, хора! Какъв бизнес бе? Гледайте бе! Чао хора, ние ще си ходим, защото гледах го Давид, ще ни махнат видеото заради неговия гъс. Ето хора, дори не мога да се купя дори не мога да се купя вода, защото нямам пари днеска цял ден и трябва да се наливам чумата. Здравейте хора, аз мисля това утре да го довърша и като цяло ще бъде 2 дена без пари на училище. Това е, чао! Здравейте хора, това е втория ден от влога и ми дойде много хубава идея да ходим да просим пари от Давид и нека да видим дали ще ми даде. Идваме да просим при тебе, Давиде, дай някакви пари. Ти даде идея за видеото, сега ще ни даш пари. Айде. Някакви, дай някакви. Ето 2, 3, 4, 5. Благодаря ти. Ари, за мен. Ай, чао. Здравейте хора, ходих да вземам парче и ето го парчето. Сега заради Давид мога да ям. После трябва да ходим пак да просим от Давид, за да може да нахраним котките с останалите пари. И като цяло е това. Чао. Здравейте хора, чакам Давид, разбрали сме се да дойде тук, където го чакам. И в момента като дойде, ще му просим пак пари. Ето хора, тук съм се разтоварил като бездомник. И да, чакаме го. Оле хора, вижте, имам много яки обувки. На вас харесат ли, пишете в коментарите. Оле хора, Давид идва. По-бързо! Да почна да бяга хора. Ти закъсня даже. Тейч. Пак ще ти прося пари. Колко искаш? Колко имаш? Дай някакви. Дай пак някакви. Дай. Никакви пари ни даваш, бе, човек. Нали това е видеото. По-хубаво да просим тук. Ето хора, 3 лева ми даде от човека. И 2. Да, ти извънземно се извинявай, нали. Кажи нещо на това, на видеото. Фанта. Така хора, както ви обещахме, ще снимаме как храним котки и с тези останали пари, които му още 2 от Давид, разбира се, ще купим храна за котки. Хора, не знам кое трябва да взема. Мисля, че това е най-добре. По-скоро това, да. Или това. Добре, това. Отиваме на касата, платим и отиваме да храним котките. Изчакайте до края. Ето хора, сега отиваме да храним котките. Търсим котки по-скоро.
сега дай ми покажа. Това нещо. Котка, бе! Чакай, бе. Едно за една група, нали? Ти колко са? Те са двечки. Абе, как са две, бе, ти мой да броиш 4 са? 4, 6. 4. Повече от 4 са, бе. Бе, 4 са, бе, и да видя ти... Ти чуваш ли са? Оле! Не може да! Чай се, стой тук, дръж. Сега ще ме за кофите. Тя избяга, докато... Пас, Това мириш отвратително. Кой мириш на война? Ела тука! Хора, да се мисля, че... Пробвам кот. Да бе, хората ще помислят, че... Не от боко. Младеш. Тя залегна да спи. Гледайте. Пис, Мара. Леги. Тя ще дойде, ще вземе. Чува. Дори сега ще да... За другите. Къде са другите? Ето така виж как се показват, дай. Отвър на коша има една. Ние правим добро. Направете и вие. Ви пък направя да откроите от вид. Да, ти не отслаш. Просто ми си пей там някъде и тя ще дойде. Желаните да се отляпаш, как казвам. Разли, че ми миришат на риба целица. Пожалуйста. Това мириш... Шпурна. Так ми ще покажа. Не, я ще се котя хубаво. Не съм направила нищо. Хора, нахранихме я. Остана малко, но тя сигурно после ще си го изяде. Знаете ли колко много съм си играла? Давид каза, че преди тук много си играл нещо си. Не знам какво му да играеш тук, ама окей. Това мириш ужасно, но сигурно за тебе мириш много хубаво. Пиши тук. Добре, ти обаче не си добър. Аз си стоя на пейката. Това има. Виж колко вкусно изглежда, нали? Изглежда отвратително. Виж, тя няма търпение, чакай да ще ще ми на земята. Това е много ясно. Виж, тя отива. И хора, не успях да нахраня моята котка, не можа да я намеря на парка. Това е като цяло. Ако искате още такива видеа, се абонирайте за канала, харесайте този клип. И това е като цяло. Може другия път да храним кучета, не котки. Чао! Кучетата да ме ухапят. Да, бе. Ще наподгонят ми. Пак Иван ще го блъсне колата.